Това, което ние искаме да направим, е да проверим нагласата на русенци дали са готови да дадат, макар и малки суми, но от личните си приходи за едно такова добро дело. Веселушки, шеята скъпила с подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да хопнем ни хорце. Аре, Святош! Коледно шоу на Випуск 2001 на училището по изкуствата ще се състои днес от 18 часа в зала Русе. Всички приходи от билетите ще бъдат отделени за оборудване на компютърен кабинет на училището. Филмът на Панайот Китов между легендата и истината, продукция на регионален телевизионен център Русе, ще бъде излъчена днес от 19:20 по канал 1. Режисьор Владимир Кондов. Книгата "Улицата", съставена от инженер Румен Кузов, ще бъде представена утре от 17:30 в Салон Култура. Това е второто заглавие от поредицата Русе на старите почтенски картички в началото на века. Тамбурашки ансамбъл за стари градски песни, нежни струни и певческа фолклорна група от квартал Липник, село Николово ще внесат на положителното гост Хартер Берлин с 3:1. Това става за първи път от 1982 година насам. Така баварците се приближиха на една точка от водача в последен слушалки 0-4, който завърши равно 2-2 с Ялфрич. Темпо? Да. След 13 часа. Моля, който и да е от тях, като свършат, да ми се обадят, аз съм в радиото. Да, много благодаря. Благодаря, приятен ден. Значи, това по-късно. Не, по-късно. То има време до 21, ще мина. Време няма много. Че за 7 часа става има. На 21 вечерта. Да, обаче... Че трябва да се прави някаква томбола, която дава Коледа, ще раздаде Тя не вода. си тук, те ще се появят. Просто днес е понеделник, е ден за оперативки. Така, аз в един час имам в Рига дискотека. Добре, до тогава има още време. Мога да мина още. Айде ми още един път, за тогава ще знам. 12:30 да речем. Не, Добре. 12:30, защото един без 25 ще трябва да съм там. Добре. Знам, че става добре. Сега, да питам, трябва да ти пратя една страничка. Факс или мейл? Факс. Кой е факс? Извинявай, аз трябваше да служа там координатор. Може ли ви сигнал за факс? 26. Утре тук ли си? Значи ще се надявам да се видим. Облеклото не е задължително. Може да дойдеш. Точно е така. Как да